А сега сменяме настроението. В Международния ден на пицата, оказва се, българите сме в топ 3 по ръст на поръчките на пица за дома в Европа. Според проучване на фирма за доставки, рекордът е на столичанин поръчал 240 пици за година или средно по 4 на седмица. Два стила пица, пица класика и пица романа. От това, което си поръчват, става ясно, че българите харесват най-много вегетарианската пица. Така се прави пица акробатика. Когато виждаме, че пицар прави така тесто, значи то не е или добре развито, или само за пица акробатика. Не е препоръчвам да се яде. За пиците шеф Кирязов използва тесто с квас, което втасва 3 дни. Няма точка в света, в която да не знаят думата пица какво означава и да искат да яда този продукт. Така че пицата е много добър ежедневен продукт за хранене. Според проучване на фирма за доставки, има хора, които на година харчат над 1000 лева за пици. Колко често хапате пица? Тази седмица два пъти. Ми всеки ден. 2 минути на 360 градуса и пицата вече е готова. Страната ни е на трето място в Европа за миналата година по поръчки на пица. Що пица, а не примерно кебапчи и пържола? Защото е по-вкусно. С една пица можеш да ядеш въглехидрати, протеини, мазнини, витамини и много други полезни съставки.